Това е част 2 на историята. След това, къде бях, нали чуваха медицинската сестра? Да, както наистина му казва. Да, извинявайте така нататък, че той човек е умрял с ушите си почули. И те буквално бяха много шокирани. И те решили, че нищо не е станало пак и се спали. И след един час, в 4 часа сутринта, чули са. Какво са чули, знаете ли? Чули са буквално звук, който, например, плачат бебета и неща. Когато плачат бебета, и те казали, може би има бебета и такива неща. Но, като провалили и слезнали да допитат, има ли бебета в този дом? И те им казали, че те са единствените хора в този хотел. И като са били единствените хора, те казали, как тогава чуваме бебете, буквално били шокирани. След това тя се качува обратно в стаята, нищо да е казала и заспали пак. Но към 6 часа, към 2 часа по-късно, те чули звук. Те чули звук на същото бе което го чуха. И те казаха, как може само те да са в хотела, като чуват този звук вече за пореден път. И тя накрая решила да слезе, разказала какво е ставало в стаята и колко пъти били се събудили. И жената им отговорила, вие не знаете ли, че хотел е пъргонат и такива неща че са се случвали? И те били в шок. Събрали са си багажа и бягали най-силно да се махнат. И по времето, като са бягали, тя паднала. И мъжа й помогна. Нека да го наричаме Джак. Джак е помогнал и ние да наричаме сега Джак и София. Значи. И тя паднала първо. Той надигнал и качили се в колата и той е карал най-силно да избяга. Така историята, ако не е готва, не може да намеря повече.